Пазаруването винаги означава да направим оценка и избор между качество, стойност на продукта и неговата цена. Но много често най-ниската цена не ни струва най-малко. Заедно Decathlon и Between гарантират най-доброто съотношение качество-пазарна цена. Защо? Защото създаденият преди повече от 30 години оригинален модел е разработен именно с тази цел. Как? Като работим върху всеки елемент от сложната верига, което ни помага да контролираме продуктите и да ги продаваме от А до Я, от първоначалната идея до следпродажбения сервис. За да бъдем още по-точни – изследване и развитие. Отделът изследване и развитие на групата работи за 20 наши марки, сред които и Between, обединявайки ресурси и иновации за постигане на по-голяма ефективност и разпределение на положителните резултати при възможно най-ниска цена. Производство. Between избира и да работи дългосрочно с най-добрите индустриални партньори. Резултатът е ясен. Постоянни проучвания за увеличаване на продуктивността, без да забравяме професионализма на работещите в групата. Най-добрите специалисти по маркетинг. Най-доброто предвиждане на риска и оптимално качество. Логистика. Decathlon инвестира в логистична организация. Складове, транспорт и автоматизация, за да намали цените и екологичния отпечатък. Например, 98% от продадените в Европа велосипеди са произведени в Европа. Интегрирана концепция. Ние произвеждаме продукти за масовия пазар, за да намалим разходите. Нашите екипи работят върху техническите характеристики, тайминга и качеството. Оптимизираме избора на най-полезните и отговарящи на изискванията на спортуващите материали, компоненти, форми и начини на сглобяване. Интегрирано разпределение. Фирма Decathlon е изградена върху носещо силно послание и едновременно с това просто обещание – доволни клиенти или доволни клиенти. Нашата група осигурява услуги като гаранция на продуктите, безплатна проверка, застраховка, финансиране и клиентски програми, предлагани както в магазините, така и по интернет. Бизнес модел. Нашият нискотарифен и интегриран бизнес модел ни позволява реализирането на нисък марж на печалбата. За разлика от конкурентите ни, ние не работим с вносители и избягваме да използваме услугите на посредници, тъй като това винаги води до увеличаване на клиентската цена. Резултатът е ясен. При еднакво високо качество нашите продукти запазват най-ниска цена. И затова не е случайно, че ние осигуряваме гаранция за нашите велосипеди и най-доброто съотношение качество-цена.